Обобщаване на данни в електронна таблица. Какво всъщност означава обобщаването на данни в електронна таблица? Какво всъщност представлява обобщената електронна таблица или така известните пивот таблици? Всъщност, обобщаването означава преобразуване на големи количества информация, като ги преобразуваме в по-структуриран и лесен за интерпретация вид. Основната цел е да се изведат ключовите показатели, компоненти, ключовата информация и а, това да ни позволи по-лесно да работим с тази таблица, без значение от нейния обем. Представете си една огромна таблица, много трудно ние бихме могли да се ориентираме в нея, ако всъщност не използваме този инструмент. Обобщените таблици, Pivot Tables, в Excel са всъщност инструмент, който позволява това обобщаване, позволява ни този анализ и ни позволява да представим информацията да си представим информацията за нас или за другите хора, които ще работят с нас в много по-лесен вид. Нека сега да демонстрираме едно обобщаване на таблица. Отваряме съответната таблица. Ще сложа линк за изтегляне на таблицата и на пръв поглед имаме 3-4 колони, в които имаме стока, категория, продажби и ден. Вижте, таблицата не е много обемна, но не е и малка. Така, в стоки имаме банани, кашкавал, домати и те са сортирани всъщност в различни категории, плодове, зеленчуци, млечни изделия и така нататък. Така, какво правим? Имаме вече таблица, натискаме някъде в нея и натискаме в полето Insert. Ето виждаме веднага. Имаме бутона Pivot Table. Отваряме го и сега то всъщност автоматично, вижте, може да проверим, автоматично ни маркира цялата таблица и това е достатъчно. Имаме отдолу да си изберем дали ще работим на същия лист. Ако изберем да работим на същия лист, на същия шит, ние ще трябва да изберем позиция. Ето, то ни позволява примерно да изберем позиция, където ще ни се генерира нова таблица, която ще ни позволи да обобщаваме данните, но всъщност това някой път е много неудобно. Затова препоръчвам да работим на съвсем нов шит. Така, натискаме ОК. И вече имаме нов работен лист. И какво ще правим на този работен лист? И в този нов работен лист, вдясно виждаме, ни се показва едно поле, в което имаме колоните от предната таблица. Имаме стока, категория, продажба и дни от седмицата. Сега, ние ще ги разпределим по тези полета отдолу. Те си имат наименования, няма какво да ни бъркат. И ще ги подредим така, за да не може да ни се визуализират данните. Хващаме си, например, стоката, слагаме да ни за по редове. И ето виждаме вече всъщност стоките, които ние предлагаме, ни се визуализират на този нов работен лист. След това хващаме категориите, което е всъщност филтрираща информация и когато натиснем стрелката тук, ето имаме категорията, всъщност имаме зеленчуци, местни изделия, млечни изделия и плодове. Като това са данните, които взимаме от предишната таблица. Продажби ни е сумарно. Дни от седмицата ще ги сложим в колони и ето виждате какво се случва. По редове имаме нашите продукти, по колони ще са ни дните от седмицата и продължаваме с различните продажби за определените дни от седмицата. И всъщност ние в момента вече имаме една готова таблица. Като е важно да отбележим, че при Values не е нужно единствено да я сумирам, да ни показва общия брой. Отиваме в настройки и всъщност виждаме, че можем да изберем бройка, средно аритметично, минимум, максимум. Ето сега примерно ще направим минимум. А сега, ако го променим на максимум, виждаме данните се променят. Ако изберем средно аритметично, ще ни го изчисли. Общо взето, много полезен инструмент. Така,
Вече имаме една готова таблица и какво можем всъщност да правим с нея? Лесно, което нямаше да можем да го направим в предишната таблица. Отиваме в колон, примерно, и виждаме, че в момента сме избрали всичките дни от седмицата. Но, примерно, нас не трябва да изчислим, да направим някаква справка само за определен ден от седмицата и всъщност премахваме Select All и ще изберем примерно само за сряда. Натискаме ОК и в момента виждаме продажбите само за сряда. Имаме на банани, на това. И както показах преди малко, съответно от Values можем да променим това, което ние търсим. Така, отново ако върнем това и изберем всички, натиснем ОК, отново ще ни излязат продажбите за всички дни от седмицата. По същия начин можем да направим и за определен продукт. Не ни интересува определен ден от седмицата, а определен продукт. Крушите. Хоп. И ни излизат само круши. Отново избираме всички, за да върнем правилния ред. И всъщност може да направим и, както казахме, по категория само местни изделия. Натискаме местни изделия. Ето луканка, пилешко месо, салам и свинско. Всъщност това е нашата пивот таблица, нашата обобщена таблица. Връщаме отново предишния вид и всъщност от това поле, от дизайн, можем да променим изгледа на нашата таблица, да го направим по-приятен. Всъщност можем да създадем дори къстъм вариант. От полето за анализиране, вие вече взехте и сте минали уроците за създаване на диаграми. Всъщност виждаме, че можем да си създадем различни диаграми. Аз най-обичам кръговите диаграми. Натискаме ОК и хоп, виждаме за категория. Можем да ги променяме естествено. В момента ни отваря за понеделник и можем да видим, да видим какво е това. Кашкавал за понеделник можем да видите всъщност продажбите.